successo. Da. А той се снима в момента. Той се снима, само се държиш. Ако изгуби фокус, не искаш по... Да, бе, знам. Може да си кадрираш повече. Ами то в момента, да, може. Финансовия модел, който трябва да се изгради на една неправителствена организация, за да може да реализира по-добре дейността си. Тоест, младежките работници да придобият компетентности в областта на, менеджмента и на финансовата устойчивост, как да функционира така неправителствената организация, че да може да реализира по-добре своят капацитет и да има приходи и разходи, които накрая да се равно на не минус, а да е на плюс, т.е. да не е. Да нямаме неустойчив, той да не сме на загуба, като работим в организация. Това е много важно, може би, че трябва да се правят такива обучения. Механизмът, по който говорихме, че с колежката можем да го направим, един път самите неправителствени организации, още преди да се създадат, когато са в формална група, може би е хубаво да минат хората, които ще основават организация, такъв курс, в който да се запознаят по-добре или да говорят с експерт, нали, с който да се запознаят по какъв начин да функционира организация, на какви принципи, по какъв ред да може да функционира. След това, последващо, може би по-подходящи моменти, когато вече съществува организацията, е в края на отчетния период, за следващия отчетен период, за да може да имаме, нали, устойчивост за напред. Не може да вкарваш нов финансов механизъм за вече започнат проект, или за вече почната проектна година, по-добре, нали, за следващата. От тази гледна точка го разсъждавахме. Нали, въпросът е как да стане това, нали, защото все имаме проблем с финансирането. Единият вариант е експерти да създадат специални проекти, или може би на който експерти да бъдат поканени или да бъдат печелени такива проекти, в които специално да се организират за такава цел, защото аз още не съм участвал за финансов модел. Мисля, че има такива курсове, но все пак, може би такива проекти не са лоши да се реализират. Другото нещо е все пак да се съберат някакви пари за реализирането на такъв, за поканването на такъв експерт, който да проведе такава лекция или обучение, което би било много полезно според мен. Второто нещо, да? Сега почвам за наръчни. Мале. Това е нещо, което сме отбелязали ние. Може би наръчник точно за финансов механизъм, точно такива добри практики да бъдат споделени. Може би издаването на сборник един път в годината, който да споделя добри практики от изминалата година и как да бъде финансират на това нещо, как да се реализира този сборник. Два са начините, които ние мислихме. Единият е чрез такси за участие на публикуването на статиите, или вторият вариант е, който също е устойчив, който си мислихме, че е може би годишен абонамент на организации, които искат да го ползват и искат да го имат в своите книги, като наръчници, които могат да ползват от своята работа. Накрая минаваме вече към трета част, нали, когато говорим за нещо като експо на финансови модели, т.е. да се промотират от хора, които са навътре в тази сфера, те правят реклама на себе си, но в същото време организации, които се запознават и задават въпроси, които ги интересуват реално как да се става по-добре този процес. Сега минаваме на четвърто, което е нещо като NGO банка. То е нещо като младежка банка, но конкретната цел на тази банка да бъде създаването на финансови модели, т.е. да се финансират проекти от самите неправителствени организации или пари да бъдат отделени за финансиране точно такива проекти, които да бъдат с цел придобиване на устойчивост на неправителствените сектори на организациите в него. И накрая, като последно нещо, което отбелязахме,
нали, петата точка, това е провеждане на периодични срещи. Вече на тях може не само да се обсъждат проблемите в свързани с финансовия модел, но също така и да се създаде възможност да се решават пряко въпросите, които ги интересуват, или да има поканени експерти, които също да предлагат идеи, или директно разговор с тях, за да може да се проведе. Това е в общи линии, което успяхме да запишем с нашата група. Нали, на всички наши колеги благодарим и се надяваме, че сме били полезни. Добър ден, аз съм Светлио, това е Лора и тя ще ви представи малко повече на тези неща. Ние сме направили една екселска таблица, структурирали сме се, защото без да се структурираш малко по-сложно като цяло. Да, ако сте да се е хвана, защото няма 4 ръце, има само 2. Ще те е така. Да, ние просто всъщност почнем да задаваме въпроси, когато говорим за устойчивост. И тук написахме, нали, какво и кога, какво, как и защо. Добре, може би нека спомнем основни направления в устойчивостта на организация, защото това е супер основополагащо и без нея обществените на организация не може да оцелее, колкото и да не се иска. Това основни направления са човешкия капитал, ресурс, хората, идеята е как да ги задържиме, какво да направим за тях, да ги пускаме да пътуват, да ходят, да имат впечатление, да се вършат свежи в нашата организация. Материалната база също не е за подценяване, защото постоянно се чуваме всъщност къде да се събираме, какво да правим, как се купим найема. И трябва за това да се обърне внимание. Делегирана права в екипа и ясна длъжностна характеристика. Това е трудно постижимо, но все пак може да се опитаме, защото в НПО-то всеки прави всичко. Това е ясно, но все пак трябва да има ние рамки, определени и спазващи се. А делегирането, идеята не е един човек да може да прави всичко в тази организация. На всеки му е трудно да делегира, но трябва да се опитваме да делегираме. Писали обединения в по-големи организации, както е НМП. За идеята да се събираме, да се помагаме и тези обединения всъщност да правим. Чуваемост на членовете, всъщност, какво сме имали предвид, да всеки да може да каже нещо и да бъде чут и наистина да се изслушваме и да сме така приемствени. Ден на НПО-тата, Open NGO Day, идеята е всъщност да... Идеята е това да всеки да отвори НПО-то за общността. Всеки да може да влезне, да разгледа какво правиш и отблизо да се доползва на твоята работа. Търговски продукти. Това е една от любимите теми. Защото всеки проект, който някой печели, нещо, което някой те финансира, всъщност ти може да изработиш продукт, който после да го лансираш и хората да си платят за това. Както те не е за подценяване и много важно. Защото ние сме нон профит, обаче те пък и ние трябва да се храним и трябва да се мисли всъщност за какви продукти могат да бъдат направени така, че да може някой да си ги купи или да плати за нея за това нещо. Търсене на нови идеи, дейности и партньори, това е постоянно състояние на всеки един от членовете на организацията. И бранд стратегия, няма как. Мисъл, трябва да стъпим, да се позиционираме, мисъл да се различаваме от тълпата и това трябва да се вложи също енергия. И вече тук сме си ги разписали ли 1, 2, 3, е така смисъл за всяко едно нещо. Сме го направили кога, как, защо, какви ресурси и за кое приложимо. Който се интересува, да се прочита. Здравейте, аз съм Кристина, това е Нина. Предизвикателството пред нашата група беше да се намери решение за липса на комуникация между младежките организации в България. Само да кажем кои сме. Аз съм външен консултант, всъщност не съм от НПО. Аз съм от Сери Портфол. Да. Значи проблема, който решаваме, е да помогнем на всички НПО-та в България да подобрят комуникацията помежду си. Понеже изначално от предния ден бяхме разделени в групи, които споделихме почти едни и същи проблеми, така че този проблем беше засегнат и от колегите, особено онези, които искаха да предложат платформа. Ние също предлагаме платформа, защото сме в дигитален век. И това е наша онлайн платформа, която предлагаме да бъде създадена. Ние предлагаме тя да бъде разработена от експертна група и то с сътрудничество и е финансирана от Европа. Европейски фонд с европейски партньор като проект, нали, да бъде разработено, финансирано. Изпълнението съответно да бъде в България, нали, като подкрепаща НПО-тата в България, но и да има и международния елемент. Ние предлагаме да се включи партньор в Белгия. Не сме
нито пък от кого, името на кого ще бъде подаден такъв проект към Европейската комисия за финансиране. Не сме посочили също и програмата, под която би могла да бъде финансирана едно такова идейно предложение. Но предполагам, че от вас, ако има идеи, те могат да се включат без проблем. В самия проект ние искаме да заложим комуникация, да предположим, че то е финансирано. Бихме искали НПО-тата в България да имат изяви, срещи или някаква форма на отчетност на всяко 3 месече, така както в бизнеса, където аз съм получила. И Поглед, всяко 3 месече правим едни стратегически презентации, доклади, писменно. Идеята е не само като отчетност какво се случва, което ни дава възможност да се информираме кой какво прави, какво планира, как го прави и дори да си даде самооценка за своята ефективност. Идеята е да това да се създава като материал и да има възможност да се виждат подобни неща. След като 3-месечно се правят подобни неща за ефективността на всички и се има възможност за комуникация, 2 пъти в годината бихме искали да има публични изяви, за да може да запознаем обществото и в България и чужбина поради международния елемент и съответно при възможност да имаме диалог с държавния апарат. По възможност, защото ние смятаме, че сме двигателите за решението на този въпрос. Дайва Лобенчев, град Перник. Аз съм Сани и съм от научно-техническите съюзи. Ние работихме върху предизвикателствата, липса на ясно разпределение на ролите в екипа, защото често срещаме и ви, някои от вас го споменаха, че наистина, когато не се знае кой какво прави, нещата не вървят както трябва. Първата точка, която сме отбелязали, е планиране, определяне на силните и слабите страни на членовете на екипа и разпределение на отговорностите спрямо техните възможности, като това може да стане с приемането всеки нов член, той да купува някаква примерна анкета, която да е изработена предварително и анализирайки данните, които се получават с тези анкети, управителният съвет на НПО-то да знае кой с какво разполага, какви са капацитетите на групата и къде може да бъде силен. Идеята ни е, че може би със съдействието на НМФ да се създаде такава подобна анкета и те да я разпространят, така че да може да достигне до възможно най-много организации и ако е възможно тази база данни да стане обща за всички, защото няма нищо лошо да можеш да ползваш капацитета на някоя друга организация. Нали? И колаборация, тези, които не са чували, това са кръгове за разпределение на задачите и ясна структура за възможност за промяна и смяна на местата. Тоест, при хоризонталното разпределение на задачите може да се разменят местата на хората, които не се справят на дадена позиция. При разпределението на кръговете всеки има ясно, точно определена функция и не се разсейва, гледа точно в точната посока какво трябва да се случи. И третото най-важно нещо според нас е постоянната обратна връзка на членовете с самата организация, да има минимум 2 годишни срещи, с които да бъде един вид тимбилдинг и под формата на обратна отчет всеки да дава обратна информация към организацията. Това е. Това ще се случва онлайн, в, например, сайтовете на самите организации,
за него ще отговаря отговорник, който отговаря за уебсайта и ползва информацията там. Той ще създава отделен таб в уебсайта с тази информация и това ще се случва при всяка дейност, която извършва организацията. Второто решение за позиционирането са алтернативни методи за рекламиране. Защото много хора си мислят, че единствените медии, на които може да се рекламират, са телевизията. И това може да се случва с Facebook реклами, билборди, плакати и много други варианти, за които повечето не са си помисли. Също така трябва да има конкретен човек, който да отговаря за това във всяка организация. И това да се случва при всяка инициатива, самата инициатива да се рекламира и между тях да се рекламира отделно организация. След това за липса на доверие сред организациите. Има идея да се създаде онлайн мрежа, за която говорихме много. В тази мрежа да има информация за организациите, да има история и какво са правили и какво представляват. И другото е да се създават общи проекти между организациите, като за всеки проект е индивидуално какво и как ще се случва. Това ще не бъде няма да стане много всичко, но аз бъде бъде, така че мисля, че ще стане една с решение беше липса на чувство за отговорност от членовете. Първото решение, което заведе всички заедно, беше ясно разпределение на ролите и отговорностите по интереси и желания на членовете на организацията и разяснение на целите. Второто е определение на наставници, местни отговорници, косови лидери или лидери, както бе наречено, на всеки екип. Третото решение, което открихме, беше, което предложихме, търсене на средства чрез краен срок, като това помениш с второто решение, защото до определен степен се предпочитава да се друго. Четвърто решение е даване на примери, което комбинирам с доведето мотивация за завеждане на целите до резултати. Като нашата вече може да имаме примери от други организации, които са осъществили вече поставени цели в нашата организация или някакви събития, които ние сме намислили за реализиране и по този начин да разбираме членовете, че това може да се случи всъщност. Петото решение, това е финансова стимулация, която смятаме, че не е много релевантно, така че за него сме го развили, сме го оставили до тук. Шестото е създаване на вътрешни правила и модел за развитие. Следното решение е обучение за осъзнаване на душата от промяна, за да приемат каузата до своя. И това сме го комбинирали с осмото, което всеки да бъде изслушан и да се направи по оценка на неговите собствени цели и интереси. И тук ще спра. Супер! Видяхме много идеи. Аз лично съм много приятно изненадан от това, което видях и чух. И ще бъда още по-щастлив, ако накрая видя целият този резултат събран на едно място. А именно това е следващата стъпка в нашата работа. Но за да може ние да си я свършим, имам един призив към всички вас да помогнете на своите фасилитатори, като по екипи този резултат генериран, го наберете, го дигитализирате, така да го кажем, и го изпратите на вашите фасилитатори в Word. Ако това нещо се случи до ранния следобед днес, ще бъде страхотно, защото още утре ние ще имаме един документ, с който сме вкарали всички ваши предложения. Ако и не, ще забавим малко процеса, но такъв документ със сигурност ще имаме, който ще бъде изпратен до всички организации в България. Ще използваме всички налични канали и мрежи, с които работим, както и вие самите, за да може да достигнат максимално много организации, които да се възползват и да подбият идеи за това как може да разрешим предизвикателствата пред нас и нашата работа. Супер, страхотни сте! Смейте, ами по-скоро всеки да сме тук, защото сте свършили страхотна работа. Браво! Няма да ви плати за това. Супер! Сега няколко логистични неща. Сега логистичните неща. Тъй като се движим пак с леко закъснение, очакваме ли всички да се върнете отново тук в 3:20. 3:20, това е 2:40. 2:40 и всички да бъдем отново тук.
да си поговорим много малко за застъпничеството. И след това ще имате време да се да си вземете материалите и да се върнете тук за младежкото изложение. И имаме въпрос. Къде е обяда? Къде е обяда? Точно така. Обяда ще бъде в ресторанта на община Варна. Община Варна се намира, когато излезнете от младежкия. Вляво, това е вляво, може би всички да заедно сега ще друго ще отидем там. Стиче, Сливес 20, всички тук, моля пазете си клипчарките и наистина наберете това, което сте ги намирали, защото то е много добро. Добър апетит!